Brasil, Brasil, a seleção chegou! Vini Júnior, Rapinha, Alisson, Casemiro, Militão, Marquinhos, Fabinho, Alexandro, Wesley, Cabeção, Matheus Cunha, Martinelli, Henrique, Estevão, respeita o manto, o rei voltou! Мечките обичат ме, абе това са стари клюки. Гледай нашата мечка как обича по буканки и нечисти услуги. Драми няма, не на мене ти от тебе, май те хвана страха. Мечката не дей мисли, 4 по 4 пакета качвам в колата, по буканки си пукам с моите братя на капака. Ръмши ми в главата, мечките си знаем, че сме най-добри в играта. Няма спирачки, само атака. Ръмжи мотора и сме на старта. Чакам прияча и откачам 3, 2, 1. Момчета, ще се ли гавим или ще вратнем още една врътка? Яремо ме си газ.